Здравейте, малки и големи читатели на библиотеката при Народно читалище Васил Левски 1928. Днес е 2 април. На 2 април отбелязваме Международния ден на детската книга. Тази дата не е избрана случайно, защото именно на 2 април е роден датският писател Ханс Кристиан Андерсен. Родил се преди 216 години в Дания. И написал едни от най-хубавите приказки, които се четат и до днес. Това са, например, Малката русалка, Малката кибритопродавачка, Огнивото и Славия, Цветята на малката Ида, Снежната кралица и други. До ден днешен неговите приказки се четат по цял свят. Международният ден на детската книга започва да се отбелязва през 1967 година, т.е. повече от половин век до днес, като всяка страна е домакин в определена година. Освен това има учредена така наречената Малка Нобелова награда, която се връчва чрез златен медал на заслужили детски писатели и художници. Такъв златен медал от Малката Нобелова награда е присъдена на много известни детски писатели и художници, като Астрид Лингрен, Туве Янсон и други. За България такава награда е присъдена на Валери Петров. Освен това, на името на Ханс Кристиан Андерсен е учреден и така наречения почетен списък на международните писатели, като първият български писател, вписан в този списък, е Ангел Каралийчев. Освен това, в нашата библиотека на читалище Васил Левски също има книжки на Андерсен. Ето ги, избрани приказки. Ето тук има портрет на Андерсен. Това е един от най-любимите писатели на всички деца и възрастни, и затова в родната му държава Дания през 1913 година е изработена скулптура с Малката русалка, която се намира в момента на пристанищна скала в Дания. Изработена е от бронз. Сега аз мога да ви покажа ето нейно умалено копие. Пожелавам на всички някой ден да отидат в Дания да видят Малката русалка. Сега да ви разкажа за библиотеката на Народно читалище Васил Левски. Детският отдел се намира ето в тази част и разполага с приблизително 4000 книги за деца. Тези книги са художествена литература и детска отраслова литература, или по-позната като научно-популярна. Тук съм приготвила да ви покажа някои от по-нетрадиционните книги. И нека да започнем с една от така наречената художествена литература за застрашените животни. Това е книга за деца, която се чете и се разглежда с 3D очила. Ето ги. Ето различни видове застрашени животни. Когато се сложат тези очила, децата ги виждат като триизмерни фигурки. Ето така. И четем книжката с 3D очила. Друга интересна книжка е за светът на динозаврите. Знам, всички деца обичат динозаври, чели са за тях, гледали са филмчета, но тази книжка, ето, пак научно-популярна, адаптирана за деца и за живота на динозаврите. Интересното при нея е, че освен картинките, тя има ето едни капачета, които се отварят ето така. И вътре се вижда вътрешното устройство на динозавъра с описание какво точно представлява. Друга интересна книжка, ето тази пред мене, това е Спящата красавица. Това е така наречената книга Театър на сенките. Ето.
Най-хубаво се вижда, когато е в тъмна стая и е осветена с фенер или телефон на вашите GSM, които всички имате. Ето. За да видите това най-добре, книжката с динозаврите, книжката с 3D очилата и застрашените животни, както и тази книга на театъра и всичката друга детска, художествена и отраслова литература, може да дойдете, когато пожелаете, в библиотеката. И сега, понеже освен деня на детската книга, заедно на този ден започва и походът на книгите или маратонът на четенето, който продължава до 23 април. Аз ще ви прочета съвсем кратък отказ от автобиографията на Ханс Кристиан Андерсен, която се казва "Приказката на моя живот". Моя живот е прекрасна приказка, богата на събития, благословена. Ако в детството ми, когато аз, бедното момче, тръгнах сам по белия свят, ме бе срещнала могъща фея и ми беше казала: "Избери си път и цел и аз, в съответствие с твоите дарования и ум, ще те закрилям и напъствам. И тогава моята съдба не би била по-щастлива, по-мъдра и по-хубава." Това е приказката на моя живот от Ханс Кристиан Андерсен.